След повече от година усилия в Народното събрание, в Върховния административен съд и в Конституционния съд бяха отменени онези текстове в Закона за българските лични документи, които препятстваха пътуванията в чужбина поради наличие на задължение, присъдено от съд. Текстове, които противоречат на Европейска директива и за които е абсолютно безспорно, че трябва да бъдат отменени. Включително да бъдат отменени и онези актове, които вече са издавани толкова близо от 2 години. Така че, въпреки съпротивата на изпълнителната власт, това подчертавам, че всъщност закона се бави толкова дълго време, защото изпълнителната власт се съпротивлява. В разрез с изискванията? В разрез с изискванията, независимо от това, че парламента го гласува на първо четене, че трите комисии, които го гледаха, го потвърдиха. Така че малко бавно, но... Разбрахме днес какво по-решно има да се бавно. Значи, ще ви кажа какъв е крайният резултат. Да. Лица, които имат задължения, които са преселени от съд, включително и тези, които са над 5000 лева, включително и тези, които имат задължения за издръжка, не могат да бъдат спирани. Но за данъчни не става въпрос, нали така? Става въпрос за всяки задължение от съдебен акт. Да. Да, понеже директивата казва, че за такива неща човек не може да бъде спиран. Важен детайл е, че това ограничение няма да важи не само за страните на за Европейския съюз. Въпреки че директивата, е само заради за тези държави. Но за да не създаваме два различни подхода, две различни правила, всъщност на практика ние отменяме това ограничение за всички държави. Така че, вижте за какво става въпрос. Хората, които работят в чужбина и отиват там да изкарат някой лев, включително и за да се погасят някои от задълженията, не бива да бъдат спирани в тези им възможности. И, пак казвам, много е важно, че отменихме директно със закон всички издадени ограничения за пътуване и няма нужда всеки да обжалва своето... За последните 2 години. Това беше проблема, да. Те са повече 2 години вече. Тоест, аз ако не съм си платила данъците, мога ли да напусна страната? Да зависи дали има акт на съд. Трябва да има съдебен акт. Ако има съдебен акт, НАП е подавала информация. Ако има съдебен акт, не могат да ви спрат. И защо не могат да ни спрат? Да, трябва да има присъдено задължение с акт на съд. А какво точно се промени между първо и второ четене? Какво промени комисията? Ще не променила това. Комисията се седи на позицията... Четвърти член, шести член... Да, защото Конституционният съд се намеси по инициатива на омбудсмана и отмени шести член. Точка шеста. Така че, аз затова казах в началото, че усилията на парламента, на Върховния административен съд, който имаше няколко решения по конкретни казуси и на Конституционния съд, в крайна сметка доведоха до това крайна резултата.